Здравейте, приятели на виртуалните надпревари, добре дошли на 16-та старт в сезон 2010 на българската виртуална лига по Формула 1 BGF1. Аз съм Ники Костадинов, с мен и Димитър Центелович. За нас е изключително удоволствие да ви представим този вълнуващ шампионат в този сезон. В генералното класиране Станислав Стоянов води само с една точка пред Сашо Велев и Диан Костадинов. Какво ще се случи в Гран-при на Япония, предстои да видим. В момента се намираме в свободната тренировка преди самото състезание. Нека чуем и Димитър Центелович. Здравейте от мен, на зрителите, които наблюдават в тези ранни часове на делния ден състезанието за Гран-при на Япония. Намирам се в тренировка 1, където разликите са доста малки. Всяка обиколка пилотите се подобряват обиколките и се имаме нов лидер. Павел Дечев отново е завъртял най-много обиколки, което не е очудващо, а след него като брой на обиколки са Илия Стойков и Адриан Петков. Разликите между първите пет пилоти не са толкова големи, но след това се увеличават малко повече. Да видим какви са пилотите в сървъра. Диан Костадинов от евента F1 Team е дал най-добро време в тази първа свободна тренировка с 1.31.541. Веднага след него се нарежда Злати Влъчков с време 1.31.559. Павел Дечев, който ще кара в тандем с Димитър Дулички в този момент. С трето време в свободната тренировка с изоставане от 360 хилядни спрямо времето на Диан Костадинов. Димитър Кабакчиев, Димитър Дулички, момчи от Тотев 6-ти, 7-ми е Павел Димитър Пашов, който кара за евента F1 Team. Станислав Стоянов, който води във времето класиране, едва 8-мо време, вероятно той тренира за самото състезание с състезателен сетъп. Радослав Иванов от Madness Masters на 9-та, с 9-то време. Димитър Тончев, втория пилот на Бургас Masters. Илия Стойков 11-ти, 12-ти Адриан Петков за отборът на Silver Arrows. Иван Стевчев е с без записано време. Владимир Стоянов, Калин Борисов, който в този кръг ще кара под найем в отбора на GSMI. И Тодор Василев. Тодор Василев кара за евента Sim Racing, ако не ме лъже паметта. Нека да видим по-добре неговият болид. Евента F1 Team за Тодор Василев. Те са взели поука от напомненията, които направихме в миналите няколко състезания за това, че шампионът в 2006 година е редно да кара за отборът, за първият отбор на евента, а в болидът на евента Sim Racing Димитър Пашов. Нека видим и неговото каране в този момент. Димитър Пашов в евента Sim Racing. Нека в този момент да направя една кратка презентация на пистата с нейната история във Формула 1. Разбира се, в хода на самото състезание ще кажем нещо повече и за историята в BGF1. Сузука е една от най-добрите писти, използвана в Формула 1, нещо, което е познато на всички приятели на тези моторни спортове Формула 1. Трасето представлява сигурен тест за способностите на пилотите и за качеството на автомобилите. Построена от Honda като тестово съоръжение през 1962 година, пистата е проектирана от холандеца Джон Хюгенхолц. Това е съвременният вариант, това е едновремешният вариант на съвременника. Херман Тилке е много популярен в построяването на трасета за моторните спортове в миналото. Самото трасе представлява огромен парк, построено до огромен парк, в който се извисява и прочутото виенско колело, което доминира в небето над Сузука. Пистата е била домакин на различни спортни състезания и на Формула 2, но е загубила битката с Фуджи за домакинство на Гран-при на Япония. През 1987 година обаче влиянието на Honda отново надделява, особено след като започва да доставят двигатели за болиди от Формула 1 и Сузука става новия дом на японското Гран-при, включително и до днес. На трасето е имало множество сцени на оспорвани битки, като например съперничеството между Алан Прост и Артън Сена, които се състезават, както си спомняме добре, за Макларен Хонда на времето, а след това дори в различни отбори това съперничество продължава. В съвременето също ставаме свидетели на оспорвани битки с участието на познати имена като Михаел Шумахер, като Деймън Хил, като
Мика Хакинен на Сузука се намират едни от най-предизвикателните завои в календара. Сред любимите на пилотите са високоскоростният завой 130R и известният завой Spoon. Като се добави и дизайна на пистата под формата на числото 8, Сузука се превръща в уникално трасе в календара на Формула 1. Нека видим в момента една бърза обиколка от Димитър Кабакчиев и особености на трасето, представени ни от Димитър Центелович. В този момент Димитър Кабакчиев минава през бързата секция в първи сектор. Момент, само да се прехвърля. На четвърта позиция Димитър Кабакчиев в момента устремява се той към края на първи сектор. Бързия десен завой и в момента минава под моста. Ускорява се сега за един за завоя херпен, който е FIBA. За него спирането е много специфично, тъй като изпускане на точката спиране означава засене в зоната за сигурност, която е от чакъл. Сега преминаваме през бързия десен завой към комбинацията от два завоя, наречени Spoon. Спирането тук е също доста опасно, тъй като лека грешка може да те доведе също в зоната сигурност с чакъл. Сега преминаваме точно на този мост, пресечение на магнитната лента на втори сектор, преминаваме на бързия завой 130R, който се взема на пълна газ. Спирането за завоя казино триангъл, който също е специфичен. И излизането на старфиналната права, ускоряването към старфиналната права, която се развива скорост от 306 км в час в този момент. Сега спиране за първия завой, наречен също First Curve, и запътване към серията от завои S-Curves, които също са много специфични. Тук може да се направи разликата в една обиколка, като спиране и ускорение е преминаването през тези завои. Една такава разлика направи Red Bull в реалната Формула 1 лига. Това беше една обиколка от Димитър Кабакчиев, представена ни от Димитър Центелович, моят помощник в студиото днес, който се надявам да ни коментира добре самото състезание, защото моите семейни ангажименти от време на време ще ме откъсват от микрофона. До края на самата свободна тренировка остават не повече от 5 минутки и след това предстои квалификация 1. До този момент нека видим отново какво е класирането в свободната тренировка. Диан Костадинов, Злати Вучков, Павел Дечев, Димитър Кабакчиев, Дулички, Мартин Илчев, Момчил Тотев, Димитър Пашов, Димитър Тончев, Станислав Стоянов. Това са първите 10. Слабото време на Станислав Стоянов малко ме очудва, но не бива да не забравяме все пак, че това е свободна тренировка и вероятно той кара с сетъп за самото състезание, докато останалите пилоти тестват своите сетъпи за квалификацията, която предстои всеки момент. Все пак оставям си една скоба предвид на това, че времето в квалификацията и времето в самото състезание са доста близки като стойност. Димитър Дулички, обръщам внимание към пилотът на Turbo Racing. В този момент той загуби няколкото последни състезания заради своят интернет. Той отпадна по време на самите състезания, което го откъсна далеч назад от борбата за шампионската титла. Но в оставащите няколко състезания до края на сезона той, ако успее да синхронизира добре своят интернет към този на сървъра, би имал възможност да отново да се включи в тази интересна и твърде оспорвана борба, която вече казах е много интересна. Станислав Стоянов поведе в генералното класиране след последният старт на Сингапур, от който взе победата пред Сашо Велев и Диан Костадинов. Повежда той. Разликите в първата тройка са само на една точка, 97 за Станислав Стоянов, Сашо Велев 96 и Диан Костадинов с също 96 точки. Отборът на Turbo Racing води в генералното класиране, но отборът на евента F1 Team има всички надежди да успее да ги достигне, особено след като и Тодор Василев успява да се включи в отборът на евента F1 Team в последните няколко състезания, а също така аз не се съмнявам да повиши и своята форма. Тодор Василев с
За момента 12-то време, шампион за 2006 година, все още не може да намери себе си, но не се съмнявам в неговите способности. Той ще успее, ако има необходимото време за тестване, да настрои добре своята машина в предстоящите няколко състезания и да успее да доближи своята шампионска форма от миналите години. Нека видим и неговото време в този момент. Да видим дали все пак неговото темпо в самото състезание ще бъде близко до това на лидерите Диан Костадинов, Злати Влъчков, Димитър Кабакчиев и Павел Дечев, който замества отсъстващия Сашо Велев в отбора на Turbo Racing. Мартин Илчев виждаме в екипа на Eventa Sim Racing. Този пилот смени доста отбори в миналите години. Премина през Turbo Racing, премина през Eventa, кара известно време и за Silver Arrows. В момента Eventa Sim Racing в неговите ръце, а по-нататък, малко по-назад, Мочил Тотев виждаме за отборът на Turbo. В тандем с Илия Стойков ще кара Мочил Тотев. Той направи добро впечатление в GP2, където кара за Борисов Гран При, а след това премина и в Скудерия Паксо Джуниор. В момента виждаме Павел Дечев, Мочил Тотев в отборът на Turbo. Изобщо отборът на Turbo след доброто управление на Димитър Дулички успява да привлече щогоде всички добри пилоти, които се състезават в GP2. Само, може би, липсата на желание в Петър Никол, в Петър Кичуков, може би, в този момент не ги виждаме в отборът на Turbo в BGF1. Дали в Turbo Motorsport, дали в Turbo, дали в Turbo Racing, няма значение. Пилоти добри в GP2 има колкото си искате, но въпросът е в тяхното желание и тяхната амбиция да се представят добре и в GP2. Един такъв пилот в момента в лицето на Калин Борисов, който дава 11-то време за отборът на GSMI, кара той под наем. Както сподели той в вчерашния старт, не успях да се насладя на пистата Сузука, затова бих искал да се пробваме в BGF1 в неделния старт. Това са думи на Калин Борисов след вчерашното Гран При за GP2 сериите, в които междувременно Мони Слабчев успя да запише един много добър резултат и да отговори на амбициите на Петър Никол за шампионската титла в сезона в GP2. Центелович, колко остава до края на квалификацията, до края на свободната тренировка и начало на квалификацията? Все пак мисля, че доста се проточи тази свободна тренировка. Стефчев писала намите до квалификация на всички бокси е тази обиколка. Това мен, което в момента ми прави впечатление, че разликата между реалния рекорд на писата 1.30 на 540 и най-бързата обиколка на Дидо Костадинов е 1000, а на рекорд на писата е направен през 2005 от Кими Райконен. Това, което си позволих да проверя, докато чакахме началото на квалификацията. Не знам, светил.
Злати Лъчков е напуснал сървъра поради технически проблеми. Надявам се да успее да влезе до на края на първа квалификация. Както добре знаем, в първа квалификация може да се влиза тази година, за разлика от миналите години. Първа квалификация вече започна. 15 минути предстоят за пилотите да направят най-доброто, което могат на пистата, да постигнат най-добрите времена, както каза и Димитър Центелович. Рекорда на пистата в Формула 1 почти е достигнат от пилотите в BGF 1. Все пак това не бива да ни заблуждава предвид на това, че това е само една виртуална лига. Към нашите зрители в сайта f1fan.net имайте предвид, че всичко тук като коментари, като пряко предаване, разбира се и като пилотски умения на всички, които участват в самото състезание, е под на чист ентусиазъм. Изобщо не говорим за комерциализъм, така че ви моля за малко по-голяма снисходителност във вашите коментари. Все пак ние сме само един аматьори. Аз съм Ники Костадинов и в момента предаваме за вас напряко квалификацията за място в Гран-при на Япония. 16-ти старт в сезон 2010 на българската виртуална лига по Формула 1 BGF 1, няколко часа преди стартът, последният старт в Формула 1 за Гран-при на Абу Даби, в който се решава шампионската титла и в Формула 1. Тук в BGF 1 виждаме 16-ти старт, а самият финал на сезон 2010 предстои в ноември месец, края на ноември, когато ще станем свидетели и на първото по рода си Гран-при на България, само в, разбира се, само в виртуалната лига. В момента следим карането на пилотите в тяхната формираща обиколка преди началото на техните бързи опити за постигане на най-добро време в най-добро време в първа квалификация. Злати Лъчков в момента влезе в сървъра. Той даде второ време в свободната тренировка, но технически проблеми, както вече казах, са го извели от играта, са го изхвърлили от играта, така той трябвало да рестартира своята машина, за да може да влезе в играта. Отново, все пак, имайте предвид всички зрители, че това, което наблюдате в момента, до голяма степен зависи от интернет връзките и от способностите на техниката, говоря за компютрите на всички участници. Надявам се картината, която получавате в момента, да е добра. Тестово успяхме да уредим излъчване през Evolink, българският оператор на онлайн телевизия в сферата на интернета. Така, тестово излъчваме през Evolink. Надявам се качеството на картината да е пъти по-добре от предишните ситуации, в които излъчвахме през Ustream. Все пак това са едни сайтове, които стрим сайтове, които са извън България, и до голяма степен качеството, което там се пуска, не е много добро. Същото наблюдаваме и в сайта f1fan.net. Там организаторите използват Justin TV, но тук в този момент се надявам все пак бъдещето на виртуалната лига да е по-добро, а Диан Костадинов прескочи директно в бокса. Странно, предвид на това, че в мултиплеер играта изисква задължително спряла кола, за да позволи натискане на Escape. Какво е най-доброто време на този момент? Димитър Кабакчиев 1.31.589, Диан Костадинов
с 267 изоставане, Павел Дечев, Станислав Стоянов, Димитър Дулички, Димитър Тончев, Калин Борисов, Радослав Иванов, Тодор Василев, 9-ти, Момчил Тотев. Тук класирането в първа квалификация непрекъснато ще се променя предвид на това, че пилотите в челото ще направят 1-2 бързи тура и след това ще почнат да тестват за втора квалификация и за самият старт. Както знаете, втора квалификация включва само първите 10 пилота в класирането от квалификация 1. И там състезателните настройки или въобще сетъпите на болидите трябва да бъдат такива, с които ще стартират болидите в самата надпревара, само 10 минути по-късно. 10 минути продължава втора квалификация, първа квалификация 15 минути, а пилотите в по-задната част от класирането ще направят множество опити с квалификационен сетъп да успеят да се включат в втора квалификация с Злати Лъчков. Нека обърнем внимание на пилотът на клуб F1 Racing, който успя в последните 2-3 старта да вземе участие, но по различни причини отпадаше от колоната в една, бих казал, добра позиция беше за Сингапур, но там отпадна заради инцидент от челото на колоната. Той водеше, но отпадна, в момента се движи без записано време. Движи се в своята бърза обиколка. Нека видим и неговото време. Изостава в втори сектор с 668 000. Нека видим финал на неговата обиколка. Сигурно ще успее да се включи в втора квалификация. Шесто време. 1.32.306. Изостава с около 8 десети от Димитър Кавалчиев, който дава най-добрата обиколка. Нека прочетем пилотите, които са в топ 10 в този момент. Димитър Кабакчиев, Диан Костадинов, Павел Дечев, Мартин Илчев, Димитър Пашов, Злати Лъчков, 6-ти, 7-ти Станислав Стоянов, Димитър Дулички, Димитър Тончев е 9-ти, Момчил Тотев, 10-ти, след 10-та позиция, 11-та за Калин Борисов, Радослав Иванов, Madness Masters, Владимир Стоянов от отборът на Turbo Motorsport, Тодор Василев, 14-ти, Адриан Петков, 15-ти, Илия Стойков, Иван Степчев. Нека обърнем внимание на Тодор Василев и Адриан Петков, които са сред добрите пилоти, но в тази надпревара очевидно тяхната подготовка не е много добра, след като изостават с над една секунда от лидерите Кабакчиев, Костадинов и Злати Лъчков. Добро впечатление ми прави и Павел Дечев, който кара на място на Сашо Белев за отбора на Turbo Racing, но неговото добро впечатление той го остави още със своето включване преди няколко състезания в средата на сезона. Той се включи за отборът на Turbo и веднага успя да привлече вниманието на всички интересуващи се от виртуалните надпревари с своето добро представяне. Отправям покана към всички наши зрители, които за пръв път наблюдават виртуалните състезания, да посетят сайта на лигата www.bcl-bg.com в немска транскрипция, разбира се. Там могат да видят новини от миналите състезания, разбира се, правилника на сайта, правилника на лигата, извинете, да изтеглят мода на играта, мода върху който, в който се организират стартовете в BGF1. Той е уникален, направен от лигата от лигата BGF1, като разбира се основата на играта е Air Factor. Air Factor трябва да си набавите, тя не се представя от BGF1, докато мода е напълно безплатен и може да го изтеглите, той се инсталира върху играта Air Factor. Очакваме с интерес излизането и на Air Factor 2, чиято презентация предстои в съвсем скоро време. Надявам се отзивите от Air Factor 2 да са по-добри от играта на Codemasters, които отзиви сякаш не са много добри. Твърде много наблегнаха от Codemasters на графиката на играта, докато може би изискванията към техниката са твърде високи. DirectX 10 задължително, доста високи системни изисквания за машините, които вероятно ще отблъснат повечето потенциални играчи, бих казал геймъри на тази игра.
Разбира се, все пак сме 2010 година, все пак машините би трябвало вече да покриват едни по-високи стандарти, но от друга гледна точка, геймерите в България обикновено са млади хора, млади момчета, тинейджери, които не могат и да си позволят и все пак не разчитат на собствени доходи, не могат да си позволят апгрейдване, системно апгрейдване всяка година на своите машини. Една нова видеокарта, която би вършила работа, е над 150 лева, така че всичко малко така опира в сферата на все пак и компромиса в направата на такива комерциални игри. Към какъв сектор от потребители ще се насочи играта? Не проблем са. Нека побърнем внимание и на карането на в този момент на Тодор Василев, който все пак успява да даде седмо време, а класирането Димитър Кабакчиев, Диан Костадинов, Павел Дечев, Злати Вълчков, четвърто време, Мартин Илчев, пети, шести Димитър Пашов от отбора на Евента Сим Рейсинг, Тодор Василев, седми, Димитър Дулички, Станислав Тянов, девети и Димитър Тончев, вторият пилот на Бургас Мастърс на 10-та позиция, 11-ти се намира Момчил Тотев, Адриан Петков е 12-ти, Калин Борисов, Радослав Иванов, Владимир Стоянов. Карането на Адриан Петков заслужава да се обърне внимание. В оставащите 4 минути той трябва да даде всичко от себе си да влезе в топ 10, защото представянето, което има в момента, сякаш не е отговаря на неговите амбиции. Прави опит след опит той да доближи до топ 10. Аз ще те оставя за малко и с много се връщам. Отново напомням на нашите зрители, които наблюдават в момента, че от моя страна ще има известни краткотрайни прекъсвания, свързани с моите семейни ангажименти. Все пак в къщи за голяма семейна радост се появи нов член, който е само на 25 дни. Две минути и 22 секунди до края на първа квалификация. А Иван Стефчев отговаря за организацията на самото състезание. Той ще кара за Madness Masters в тандем с Радослав Иванов. Междувременно Илиан Кадреков помоли да го изчакаме до 12:30, но това нещо няма как да стане предвид на строгият график, който има в телевизионното излъчване, разбира се и в BGF1. Всичко трябва да е приключило до прякото предаване на TV7 за последният старт от Формула 1, Гран При на Абу Даби, където Фернандо Алонсо, пилотите на Red Bull, Марк Уебър и Себастиан Фетел се
заканили, така да се каже, всеки по-отделно да спечели шампионската титла, а ситуацията наистина е много, много оспорвана, така че всички ние, фенове на Формула 1, искаме да видим този драматичен, бих казал, завършък на сезон 2010 във Формула 1. И така, прякото предаване на BGF1 TV трябва да приключи до началото на студиото за Гран-при на Абу Даби. Да видим какво се случи отново с временното класиране в топ 10. Не успява да влезе Адриан Петков, а Димитър Долички успява да даде четвърто време. Така Силвър Арълс успява да постигне най-бърза обиколка в лицето на Димитър Кабакчиев. Диан Костадинов с малко изоставане. Вероятно пилотите в първите 3-4 места вече карат, както казах преди малко, с състезателни настройки в опит да се настроят за квалификация 2. Димитър Пашов междувременно. Извинете, Станислав Стоянов с трето време. 1.31.798 от него, 215 000 изостава той. Като ми прави впечатление най-доброто темпо, което има той във втори сектор. И в трети сектор също най-добро време от него, но най-доброто темпо на Диан Костадинов в първи сектор, където са и доста техничните завои с номера 3, 4, 5, 6 и 7 и завоя Dunlop, както добре знаем всички, подсказват, че настройката на Диан Костадинов сякаш е най-добра в техничните бързи завои в първи сектор, доколкото мога да преценя, а настройката на Станислав Стоянов е по-високо скоростна и позволява по-добро темпо в втори и трети сектор. Ще помоля Димитър Центелович, ако има някаква представа от разчитане на лог файловете след квалификация 2, да обърне внимание на това с какво гориво биха били стартирали първите 10 пилота, дали имаш необходимите така познания по разчитане на лог файловете. Търся връзка с Димитър Центелович, но такава няма. Надявам се да не остана сам в студиото. Ще опитам връзка с Димитър Центелович в този момент. Димитър Центелович все още е на линия, но очевидно не е пред своя компютър. Квалификацията току-що завърши. Първа квалификация предвид. Нека прочетем отново първите 10 пилота. Димитър Кабакчиев, Диан Костадинов, Станислав Стоянов, Димитър Долички, Павел Дечев, Димитър Пашов, Злати Вучков, Мартин Илчев, Тодор Василев, Димитър Тончев. Това са първите 10. Отпадат от първа квалификация Момчил Тотев, Адриан Петков, Калин Борисов, Владимир Стоянов, Радослав Иванов, Илия Стойков и Иван Стевчев, който така и не успя да направи бърза обиколка. Очаквам втора квалификация да бъде дадена в всеки един момент. Втора квалификация е дадена в този момент. Първите 10 отново Кабакчиев, Костадинов, Стоянов, Долички, Дечев, Пашов, Влучков, Филчев, Василев и Тончев ще спорят за разпределение на местата от първо до 10 на стартовата решетка.
следим карането на Станислав Стоянов. Нека видим как ще се представят пилотите на Бургас Мастърс, към които имаше доста обвинения след гран-при на Сингапур за нелегално изпълнена квалификация. Какво имам предвид? Димитър Тончев до голяма степен се е възползвал от бък на играта, което му е позволило в квалификация 2 да направи най-бързата обиколка, както добре помним. Той стартира от pole position с настройки за квалификация. Карал той в втора квалификация, което противоречи на правилника. Въпреки това, победата на Станислав Стоянов, първия пилот на Бургас Мастърс, не беше оспорена. И така в временното класиране той успя да поведе с 97 точки след последните си няколко много добри старта, както на Италия, така и в Сингапур. Разбира се, добро каране от него и за гран-при на Белгия. Но в временното класиране Станислав повежда с амбиции за добър финал в края на сезона. От негова страна, както разбира се и обичайните за подозрени, Диан Костадинов, Сашо Велев, защо не и Димитър Дулички, който успя да... не успя, имаше нещастието по-скоро да излезе от тази борба за лидерство на класирането след няколкото провалени последни състезания заради лоша връзка с сървъра. Втора квалификация вече тече. Пилотите завъртяха своите формиращи обиколки. В момента да видим карането на Станислав Стоянов. Гледахме до момента, но видим Павел Дечев на пета позиция с опит за бърза обиколка. В момента ще се опитам да отгадна каква би била стратегията на всеки един участник в първите 10 места за самото състезание. Павел Дечев 1.33.334 с първо време в този момент. А пилотите вече започнаха да записват времена. Станислав Стоянов 1.34.069, Тончев 1.44.072, като цяло означава грешка в хода на неговата бърза обиколка. Мартин Илчев трети резултат за момента 1.34.133. Надявам се картината, която наблюдавате в момента, да ви позволява да разчитате добре TV Style, нещо, което беше невъзможно през миналите състезания, когато излъчвахме пряко през стрим сайта Ustream TV. Димитър Дулички също с добро темпо 1.33.480 и второ време за него. Злати Лъчков междувременно поставя най-бързата обиколка с 1.32.909. Много ми е интересно в момента с колко гориво ще стартира Злати Лъчков. Аз ще си позволя в хода на warm-up сесията, загряваща сесия, преди самото състезание да хвърля един поглед върху лог файла на играта, за да направя преценка кой с какво гориво ще стартира. Защото очевидно в момента Димитър Центелович не е на линия. Нека се върнем на пистата, където Павел Дечев започва своят бърз тур. За момент ще оставя Павел Дечев и Злати Лъчков на страна и ще хвърля поглед върху Диан Костадинов, чието 8-мо време до момента, сякаш той все още не е направил бърза обиколка, което ми говори, че
ще стартира с твърде малко гориво и той, защото до края на самата квалификация остават по-малко от 5 минути. Също с малко гориво ще стартира и Димитър Кабакчиев. Отново виждам, че Бургас Мастърс прибягва до смяна на гуми в края на квалификацията. Но в този момент и Станислав, и Дечев, и Тончев, извинете, не са на първите 2-3 места, което говори, че все пак всичко от тяхна страна вече е напълно легално. Да припомня на нашите зрители, пилотите в тази квалификация карат с заключени настройки, като имат право единствено да сменят своите гуми в хода на квалификацията, но не и да дозареждат гориво. Но все пак горивото след всяко влизане в бокса се връща в това състояние, в което е било настроено преди записване на бързата обиколка от участниците във втора квалификация. Настройките са заключени във всеки един аспект, с изключение, доколкото си спомням, на много ограничени неща. Един бък на играта позволяваше дозареждане на гориво в хода на квалификацията, ако това се настрои от кокпита на играта по време на каране на пилотът на пистата, при каране на участник на пистата, ако той настрои повече гориво в своя болид и зареди гориво в бокса, то той би имал възможност да стартира с гориво за състезание, но преди това, ако е направил бърза обиколка с квалификационно количество гориво, това като цяло не е много легално. Надявам се всички да ме разбраха, макар че моето обяснение да не е много ясно. Все пак един бък в играта, от който се възползва най-вече Димитър Тончев в миналото състезание на Сингапур, позволи на пилотът на Бургас Мастърс да спечели pole position. Това в този момент не е възможно. Злати Влъчков след постигане на най-бързата обиколка веднага натисна Escape, т.е. опита се да спести гориво. Все пак мисля, че горивото се връща след края на квалификацията. След натискане на Escape. Диан Костадинов с опит за pole position в момента на завоя Спун се намира той и се устремява по правата към завоят 130R. Тук пилотите ще направят доста изпреварвания. Тези пилоти, които са настроили болида си за по-бързо минаване през първи сектор, биха имали възможност да се доближат доста до пилотите пред тях и да опитат атака в тази част от пистата. Прекъснах за момент, защото Диан Костадинов прекъсна своята бърза обиколка, което като цяло го вади от борбата. Димитър Кабакчиев междувременно дава второ време пред Димитър Долички. Изостава той от Злати Вучков само с 151 000. Димитър Долички трети, Павел Дечев четвърти и Станислав Стоянов пети, Димитър Тончев шести, Димитър Пашов седми, Мартин Илчев е осми, Тодор Василев девети и Диан Костадинов не записа бърза обиколка. Нещо се случи с него в края на неговата бърза обиколка в хода на шиканите преди старт финалната права. Той напусна пистата, натисна Escape и в момента е с 0 срещу своето име. Така той би стартирал от 10-та позиция. Една евентуална... Сега в момента той би могъл да сменя своята настройка, защото няма записана бърза обиколка. Може би това беше и неговата идея, като натисна Escape в този момент. Отново първите 10. Злати Влъчков, Димитър Кабакчиев, Димитър Долички, Павел Дечев от втора редица, Станислав Стоянов и Димитър Тончев от трета редица, Димитър Пашов, Мартин Илчев от четвърта редица и от пета редица Тодор Василев и Диан Костадинов. От шеста редица в първа квалификация се класираха Тотев и Адриан Петков.
Калин Борисов и Илия Стойков от седма редица, Радослав Иванов и Владимир Стоянов от осма редица и последен Иван Стевчев, стартира 17-ти. Квалификацията вече приключи. Аз ще опитам да видя какво се случва с Димитър Центелович. Правим връзка през Yahoo Messenger. Връзката все още е активна, но не го чувам. Warm-up сесията вече е дадена. В този момент ще ви покажа как изглежда един лог файл на AirFactor, за да направим една преценка как би стартирал всеки един от първите 10 в самото състезание. До началото на състезанието остават около 8 минутки. Това би трябвало да го прави втория оператор, но в момента той не е много на линия, така че аз ще си позволя този. В този момент с половин резервуар ще стартира Димитър Кабакчиев, а в резервуара на Злати Въчко виждам твърде малко гориво, вижте тази стойност 392 хилядни от резервара, т.е. 39% от 115 литра. С много малко гориво стартира Злати Въчков, като цяло говори един стоп в повече за разлика от болидът на Димитър Кабакчиев. Димитър Долички стартира с почти наполовина пълен резервар, т.е. неговия бокс ще бъде с един в повече спрямо този на Злати Въчков. Злати Въчков трябва да разчита на чиста писта пред себе си. Павел Дечев ще влиза малко по-рано от своят съотборник. Станислав Стоянов с също пълен резервар. Той стартира, може би най-късно Станислав ще влезе в бокса. Въпреки това неговото пето време също заслужава адмирации. Димитър Тончев с също пълен резервар почти. Димитър Пашов също с сходна стратегия. А Мартин Илчев вероятно ще влиза само веднъж в бокса. Вижте добре, на 90% от 115 литра. Само едно влизане за Мартин Илчев. Правя предположение. Злати Въчков 3 стопа. Димитър Долички 2 стопа. Димитър Кабакчиев 2 стопа, но малко по така спорна стратегия от него. Може би плаваща стратегия. Станислав Стоянов с две влизания твърдо, късно влизане в бокса. И Мартин Илчев само с едно влизане в бокса. Нека видим и настройката на Тодор Василев, който е с също едно влизане в бокса при всички положения. Разчита на по-нисък разход от неговия болид. Така в вашите монитори в момента виждате един лог файл на AirFactor, от където аз опитах да направя едно предположение за евентуалните стратегии на пилотите в топ 10. Да се върнем в сървъра. Се върнем в играта и да видим какви са инструкциите на сървъра, колко минутки остават до начало на самото състезание. 5 минути 5
5 минути, но дали в момента стратегията на Злати Вучков с 2 стопа повече от тази на Тодор Василев и Мартин Илчев и два, един път по-малко ще влизат Павел Дечев, Димитър Дулички, Станислав Стоянов също два пъти твърдо в бокса и Димитър Тончев. Димитър Кабакчиев също с малко гориво в своят болид. Вероятно и той ще влиза 3 пъти в бокса, 40% от 115 литра. Тук трябва да видим какъв ще е разходът на за една обиколка. Нещо, което по принцип аз няма как да видя, но предполагам около 3 литра на обиколка. Обиколката е доста дълга. Километра и 800 метра, 53 обиколки предстоят за всички участници. Час и половина, може би, от 12.15 започва състезанието до към 2 без 15, най-много до 2 ще приключим с нашето състезание и ще се прехвърлим пред телевизорите и ще включим канала TV7, където се надяваме да станем свидетели на пореден драматичен завършек в Формула 1 шампионата. Нека видим карането на пилотите в зоната след 10-то място. Пилотите след 10-то място не успяха да направят тестове за самото състезание, защото в квалификация 1 те правиха всичко възможно да настроят своите болиди за квалификация 2, т.е. да успяха да влязат в квалификация 2 и караха с квалификационни настройки, докато в самото състезание, както всички знаем, се стартира с пълни резервари, с настройки на двигателя, малко по-консервативни настройки на двигателя. И нещото, което виждаме в момента от Адриан Петков, опит за настройка на своят болид за самото състезание. Мина той през линията за излизане от бокса, нещо, което се наказва с 10 секунди към състезателното време, ако го направи в самото състезание. Междувременно Андрей Митров влиза в сервера. От отбора на Turbo Motorsport Андрей Митров ще стартира от последна редица, без записано време в квалификациите. 18 пилота на старта, чудесно участие. Надявам се това да ни направи свидетели на една уникална надпревара. До начало на състезанието остават по-малко от една минута.
Да видим отново разположението на пистата. Край на старт, финалната права, бързия пръв завой. Тук не предполагам много изпреварвания. Всички са в бокса, вероятно самото състезание ще бъде дадено във всеки момент, може би в края на, може би в девети завой, десният завой преди минаването под моста, ще ни направи свидетели на множество атаки, както разбира се и завоят Спун, 13 и 14 завой, който се казва така, защото има формата на лъжица. Атаката към шикана 16, 17 и 18 завой преди старт, финалната права, може би също ще ни направи свидетели на атаки и множество изпреварвания. Отново вероятните стратегии: Злати Вълчков с 3 стопа, Димитър Кабакчиев с 3 стопа, не случайно. Стартът вече е даден, но всичко ми е много тъмно. Надявам се това да не означава край на прякото предаване, защото очевидно имам някакъв проблем с нещо, не знам какво. Очевидно станах свидетел на рестарт, защото в момента абсолютно нищо не ми е ясно какво се случва. Нека погледнем какво се случва в сървъра. Проблемът очевидно е бил свързан с настройката на времето в състезанието. Известно забавяне причинено от това недоглеждане на организаторите, което ще коства известно забавяне. В момента грида трябва да се пренареди наново, защото времето за стартиране беше 8 часа вечерта, затова всичко беше толкова тъмно. Нека видим, ето в тук Race Start Time сигурно е било на 20 часа след обед, т.е. 20 часа вечерно време. Всичко това говори за твърде тъмно. Състезание, затова беше този рестарт. Аз за момент се притесних, че нещо с моята видеокарта не е наред. За щастие всичко. Някак си не мога в момента да направя предположение за правилните стратегии на пилотите, след като сетъпите се рестартираха.
Точно това се коментира и в момента в чата на играта. Вече сме в warm-up сесията. Вероятните стратегии отидаха по дяволите. Злати Въчков 3 стопа. Но какво, къде ще стартира Мартин Илчев? Ми е трудно да предположа, макар че квалификациите вече свършиха, така че който както си иска така да стартира, така или иначе те ще бъдат наредени от първа до 10-та позиция, защото квалификацията приключи. Повтарям, липса на добра настройка за състезанието провали нормалното стартиране в 12.15, в момента е 12.21, 6 минути закъсняваме за старта на състезанието. Race Control съобщава лог файла, както ви демонстрирах по време на прякото предаване, ще се сравнява с този след от старта на състезанието. Ако има някакви разлики, пилотът направил това нарушение, ще търпи санкция от 30 секунди в състезателното време. Докато тече процедурата по нареждане на грида, нека да ви го прочита отново. Злати Влъчков и Димитър Кабакчиев трябва да стартират от първата редица. Димитър Долички и Павел Дечев стартират от втора редица. Станислав Стоянов и Димитър Тончев от трета редица. Димитър Пашов и Мартин Илчев от четвърта. Тодор Василев и Диан Костадинов от пета. Момчил Тотев от отбора на Турбо и Андриан Петков от отборът на Силвър Арал стартират от 6-та редица, Калин Борисов, каращ за GSMI и Илия Стойков ще стартират от 7-та редица, Радослав Иванов и Владимир Стоянов стартират от 8-та и от последна 9-та редица Иван Стевчев и Андрей Митров. 18 пилота трябва да стартират в тази надпревара, но в момента виждам, че само 16 са на линия предвид на това, че Андрей Митров е отбелязан два пъти. Някакъв бък на играта в момента може би се получи. Но да не правим свидетели на нашите зрители на това как точно се рестартира играта и всичките му там глупости по влизане и излизане от играта. Надявам се стартът да бъде даден в рамките на 5 минутки, а ние оставаме с Адриан Петков и неговото темпо, неговото, може би, отлага се, неговото време за стартиране, с, както и това на всички, за да може той с негово щастие да направи още няколко бързи уиколки. Вижте колко нестабилен е Адриан Петков при влизането в първи сектор, първи завой, втори, както и течак до седми завой, продължава първи сектор. Всичката тази част от пистата е изключително технична. Точно тук Адриан Петков вероятно не е настроил добре своят болид и ще търпи доста сериозни проблеми.
Всички вече са на линия. Очаквам състезанието да бъде дадено във всеки момент. Докато Адриан Петков се забавлява на трасето, в организацията на Белия F1 тече трескава работа. В момента Иван Стефчев вероятно настройва сървъра, защото гридът тотално се обърка след рестарта на състезателния уикенд. Като цяло това доведе до освобождаване на сетъпите. И съответно забавяне в самото състезание. Твърде вероятно сървърът е останал на 20 часа след Гран При на Сингапур. Недоглеждане в организацията на BGF1, в управата на BGF1 при пускане на състезанието на Япония, е оставило настройката на сървъра за вечерно състезание, но както всички знаем, пистата... Вече всичко е наред. Пистата Сузука не предполага осветеност така. Освен на формулата да се монтират фарове, по друг начин не би могло да се проведе състезанието през нощта. Все пак това не е 24 часа на Люман, както всички знаем, там прототипите и болидите или въобще автомобилите, които участват, трябва да издържат на доста дълъг преход, както през деня, така и през нощта. Самото състезание ще бъде дарено в този момент с формиращата обиколка на участниците в надпреварата. Нека прочетем отново стартовата решетка. Злати Влъчков, Димитър Калъпчев, Димитър Дулички и Павел Дечев, Станислав Стоянов и Димитър Тончев, Димитър Пашов, Мартин Илчев, Тодор Василев и Диан Костадинов. Това са първите 10. С тяхното разположение по редици на 6-та редица са Момчил Тотев и Адриан Петков, Калин Борисов и Илия Стойков са на 7-та редица, на 8-та редица Радослав Иванов и Владимир Стоянов и на последна 9-та редица Иван Стефчев и Андрей Митров. След края на състезанието повторението ще бъде достъпно, може би по-късно тази вечер, след като автоматично това не се записва в стрим сайта Evolink. Това ще бъде качено в друг сайт и бихте могли да видите повторението през плеера на сайта BGF1. Пет километра и 300 метра, една от сравнително дългите писти е пистата Сузука. 53 само обиколки за сравнение в късата писта на Монако, където също се правят подобни времена от около 1. Извинете, там се правят времена под 1.20, но там се правят и цели 77 обиколки. 71 обиколки е Гран При на Бразилия. Докато тук 53 обиколки, едно сравнително дълго трасе, за сравнение най-дългото трасе е пистата СПА, където се правят 44 обиколки. Всичко това го говоря, за да дам обяснение защо пилотите все още се мотаят със своята формираща обиколка. Интензивно загряване на своите гуми правят пилотите в този момент. За съжаление оставам сам в студиото, след като и Димитър Центелович не го чувам в последния половин час.
Извинявам се на нашите зрители, в хода на състезанието ще има известни прекъсвания на коментара. Стартът е дарен в този момент. Чудесна атака към първи завой на Злати Вучков, а отзад пилотите на Бургас Мастър също атакуват доста добре. Димитър Кавакчиев успява да притисне Злати Вучков, но чудесна защита от негова страна. Станислав Стоянов мисля, че успява да излезе на трета позиция. Да, точно така, Станислав Стоянов, както добре знаем, той ще влиза в бокса един път по-малко от Злати Вучков. Сега ключово значение за Злати Вучков и за Димитър Кавакчиев е да се откъснат напред и да направят необходимата разлика между себе си и Станислав Стоянов, за да могат да разчитат на успех на своята стратегия. Да видим временното класиране след старта на състезанието. Димитър Долички успява да остане на четвърта позиция, беше изпреварен от Станислав Стоянов. Димитър Тончев също с чудесен старт излиза пети. Павел Дечев загуби две позиции, вече е шести. Диан Костадинов спечели две позиции и е седми. Неговата стратегия в този момент не ми е много ясна. Той имаше право да зарежда каквото си иска сетъп за самото състезание, след като не записа бърза обиколка в квалификация 2. Станислав Стоянов с чудесно темпо във втори и трети сектор успява да доближи Димитър Кавакчиев и нищо чудно да станем свидетели на атаки в тази посока. Борбата за пета позиция е изключително спорна. Димитър Тончев притиска Павел Лечев за четвърта позиция и успява да го изтревари. Болит на евента Sim Racing, може би Тодор Василев, не, това може би е вторият болит на вторият болит на евента Sim Racing в този момент претърпя някакъв инцидент. Нека видим какво се случи с него на входа. Не, Мартин Илчев, не е това. Завъртане на болид на евента Sim Racing, може би Тодор Василев, който изостава на 8-ма позиция в този момент. А Диан Костадинов успява да изпревари Павел Дечев в този момент. И изобщо следим борбата за четвърта, пета и шеста позиция. Диан Костадинов се движи зад Павел Лечев, пред тях е Димитър Тончев. В челото на колоната Злати Вучков е на 30-ти пред Димитър Кавакчиев, а Станислав Стоянов се движи на малко повече от половин секунда изоставане. Димитър Тончев задържа колоната зад себе си. Четвъртия Димитър Тончев по петия, извинете, Димитър Тончев, а Димитър Долички е четвърти на 2 секунди и 7 десети изоставане. Димитър Тончев е пред Павел Дечев и Диан Костадинов. Мартин Илчев се движи 8-ми, като зад него виждам вторият болид на евента F1 Team, Тодор Василев. Междувременно Злати Вучков е притискан от Димитър Кавакчиев, който дава и най-бързата обиколка в този момент, от ключово значение за Димитър Кавакчиев и за Злати Вучков в този момент е да успеят да откъснат преднина пред Станислав Стоянов, който с чудесното си темпо, както добре знаем, той ще влиза един път по-малко в бокса, не успява да ги доближи. Станислав Стоянов успява да се закрепи зад тях. Каква е последната обиколка на Станислав? 1.33.394, 1.34.208 за Злати Вучков и Димитър Кавакчиев, 1.33.177. Времената, които дават Тончев, Дечев, Костадинов са над 1.34, но Тончев и Илчев най-вече ще влизат със сигурност един път по-малко от бокса. Злати Вучков успява да дръпне в този момент с 8 десети. А Димитър Кавакчиев трябва да защитава своята позиция от Станислав Стоянов, който дава най-добрите времена във втори и трети сектор. В този момент виждаме атака от Станислав Стоянов на завоят Спун. Дали няма да е успешна? Точно така, Станислав Стоянов успява да изпревари
успя да изпревари и Димитър Кавачиев. В момента болидите са на старт, финалната права. Злати Лъчков дал най-бърза обиколка 1:32.919, но в момента ситуацията зад него е доста оспорвана. Борбата за четвърта позиция, Павел Лечев срещу Тончев, успял е да го изпревари Павел Лечев. Димитър Тончев изпуска една позиция. Зад него е Диан Костадинов. А временното класиране, Злати Лъчков, Станислав Стоянов, а Димитър Кавакчиев е вече трети. Дулички на 4 секунди и 1/10. За пета позиция Тончев и Дечев се движат доста близо един до друг. Диан Костадинов в момента атакува Дечев за шестата позиция. Малко по-назад за седма позиция Тодор Василев и Мартин Илчев са доста близо един до друг. Борбата за девета позиция също е изключително спорвана, където виждаме Тотев, Стойков и Владимир Стоянов, който се движи девети. Атаки на Илия Стойков спрямо Владимир Стоянов, двамата са съотборници в отбора на Турбо. Извинете, грешка, единият е за отборът на Турбо, другият е Турбо Моторспорт, зад тях отново пилот на Турбо. Тук е една интересна вътрешна борба, наблюдана в този момент. Борбата за пета позиция вече е горе-долу ясна, а Димитър Кабакчиев атакува в този момент Станислав Стоянов за първата позиция. По-добра скорост на Димитър Кабакчиев в първи сектор, по-добра скорост на Станислав Стоянов в втори и трети сектор. Но ето тук с едно добро прилепяне зад Станислав Стоянов, Димитър Кавакчиев има шанса да опита контратака в тази 49-та обиколка. А Злати Лъчков успя да се откъсне на секунда и 7/10. Борбата за шеста позиция е изключително успорвана в този момент. Диан Костадинов е на по-малко от една секунда зад Димитър Тончев, а малко по-напред е Павел Дечев. Сякаш Димитър Тончев закрепи своето каране и успява да поддържа една добра скорост в хода на една обиколка. Нека видим последните обиколки на пилотите. Павел Дечев е с време съпоставимо с това на Димитър Кабакчиев, който се движи на трета позиция. Димитър Тончев успява да поддържа темпо с 3/10 по-добро от това на Диан Костадинов, който трябва да защитава своята позиция във всеки един момент от Мартин Илчев, неговият полус отборник в отбора на Eventa Sim Racing. Атакува Диан Костадинов за седма позиция в този момент. Може би разлика в стратегиите. Мартин Илчев с само един стоп, вероятно в края на своят стинт той ще изпита затруднение да поддържа болидът на пистата, особено в първи сектор, който е много техничен. Павел Дечев с най-бърза обиколка в този момент, 1:32.846 срещу 1:32.919, няколко обиколки по-рано за Злати Лъчков. Последната обиколка на Злати Лъчков, 1:33.281. Павел Дечев се движи на пета позиция. В момента дистанцията между него и Димитър Кабакчиев е около 3 секунди. Извинете, между него и Кабакчиев е 3 секунди, но разликата между него и съотборника му в отбора на Turbo Racing, това е Димитър Дулички, е по-малко от 2 секунди и половина. Твърдо най-добро темпо за Павел Дечев в този момент. Неговите спирания в бокса вероятно са 3 или 2, в зависимост от това каква точно стратегия е избрал. Може би той ще предпочете, както е присъщо за отборът на Turbo Racing, плаваща стратегия. 47-ма обиколка вече затварят пилотите. 2 секунди и 6/10 е предината на Злати Лъчков през Станислав Стоянов, който изпитва затруднение в първи сектор да задържи
Димитър Кабакчиев в този момент отново атаки от страна на Димитър Кабакчиев срещу Станислав Стоянов. Малко по-назад в колоната интересна борба за седма позиция, където Диан Костадинов задържа Мартин Илчев. Малко пред тях Димитър Тончев също е доста близо. За 10-та, 11-та и 12-та позиция се прехвърляме в момента. Илия Стойков, Момчил Тотев и Димитър Пашов се движат на по-малко от една секунда. Малко по-напред виждаме Тодор Василев, или по-скоро Владимир Стоянов е това. Илия Стойков, Момчил Тотев и Димитър Пашов. Димитър Пашов е с известни затруднения да компенсира голямото си изоставане. А грешка на Момчил Тотев в този момент позволява на Пашов да премине пред него. Нека видим какво се случи с него. Изпусна завоят спун на Момчил Тотев, качи се високо на бордюра и беше трудно да удържи своят болит на трасето. Нека се видим да се върнем в началото на колоната, където Станислав Стоянов отново е подложен на натиск от Димитър Кабакчиев. Далеч напред Злати Вучков е вече на над 3 секунди и 3 десети. За негово щастие той успява да отвори една дистанция, но дали тя ще е достатъчна в хода на преварата, предстои да видим. Продължаваме за момент с борбата на Станислав Стоянов и Димитър Кабакчиев. Коментарът ще прекъсне за минутка. Здравейте отново! Какво се случва? Злати Вучков все още води, а Димитър Кабакчиев е на четвърта позиция. Може би е допуснал грешка, нещо, което аз лично пропуснах. Надявам се вие да сте го видели. Така, Павел Дечев, извинете, това е Димитър Дулички, успява да притисне Станислав Стоянов, докато в челото на колоната Злати Вучков успява да отвори дистанция от над 5 секунди за съжаление на Павел Дечев. Той се движи едва седми, някаква грешка от негова страна, на която не станахме свидетели. В момента го извежда зад Мартин Илчев. Мартин Илчев, който притискаше Диан Костадинов преди това. В момента сякаш Диан е леко се откъснал напред на комфорт на предина от няколко болида. Не изписва непрекъснати атаки. Костадинов от страна на своят полусъотборник Мартин Илчев в отборът на
Venta Sim Racing, атаки на Павел Дечев, вероятно грешки от негова страна, а Димитър Дулички успява да излезе дори и втори. Като Злати Вучков преминава през бокса в този момент, Станислав Стоянов повежда колоната. Стратегията на Злати Вучков се оказа наистина много агресивна. Станислав Стоянов повежда в класирането, а борбата се прехвърля за втора позиция, където стратегията на Димитър Кабакчиев очевидно няма да проработи, след като не успя да натрупа комфортна преднина пред своите преследвачи. Допусна да бъде изпреварен от Станислав Стоянов, който в момента изпитва затруднение да задържи и третата позиция дори. Твърде малката дистанция в челото на колоната сякаш ще изиграе лоша шега на Злати Вучков, защото той излезе на девета позиция. Пистата пред него в момента трябва да е абсолютно чиста, за да може да опита да компенсира това изоставане, което натрупа в бокса. Да видим, пистата пред него е сравнително чиста, но в съвсем скоро време той ще се натресе в трафика на Мартин Елчев, Диан Костадинов, Тодор Василев и, разбира се, Павел Дечев. Разликата, дистанцията, която, извинете, времето, което се губи в бокса, приблизително около 23-4 секунди. Това е времето, което загуби Злати Вучков за това влизане в бокса. Това време той трябва да успее да компенсира в хода на състезанието, за да може да разчита на успех на своята стратегия. Агресивна стратегия от Злати Вучков. Да видим кога ще влезе в бокса Димитър Кабакчиев. А Павел Дечев е доста близо зад Мартин Илчев в този момент и в всеки момент ще опита атаки. Малко по-назад Димитър Пашов притиска пилотът на Турбо. Илия Стойков за 11-та позиция. Да видим до каква степен стратегията на пилотите отново ще изиграе своята роля. Агресивната стратегия на Злати Вучков срещу консервативната на Тодор Василев, Мартин Илчев и до някъде на Станислав Стоянов и Димитър Тончев. Станислав не успява да откъсне сериозна дистанция между себе си и Кабакчиев и Дулички. Така до финала на приварата ще станем свидетели на наистина оспорвана борба за победата в тази на привара. Павел Дечев отново е минал. Павел Дечев също е минал през бокса, това обяснява неговото добро темпо в началото на състезанието и три стопа за него. Малко по-късно спиране от негова страна, за разлика от това на Злати Вучков. Излиза Злати Вучков на седма позиция в този момент. Едно 34-162 срещу 1.32.786 времето на Тодор Василев срещу това на Злати Вучков. Изпреварване в първи сектор надали е възможно. Това тук, което наблюдаваме, е минаването през последната секция завой преди старт финалната права. Злати Вучков в 8 позиция срещу Тодор Василев в този момент. Да видим дали няма да опита атака в може би край на първи сектор. Злати Вучков е характерен с своят агресивен подход на пистата. Нека видим неговото каране от неговия кокпит.
твърде близо зад Тодор Василев. В този момент е Злати Вучков. Дали няма да опита атака в края на тази права на завод 130-тер. По-висока скорост в този момент от страна на Злати Вучков и успява. Успява ли? Не, не успява да вземе все още тази позиция. Болидите се движат точно един до друг. По-добро минаване през първи сектор от Злати Вучков, но липса на места за изпреварване. Тази писта не е характерна с множество места за изпреварване, както например пистата Спа Франкоршамп, на която с своята ширина видяхме множество изпреварвания. Димитър Дулички е втория, а Кабакчиев междувременно е минал през бокса. Тодор Василев с своето по-консервативна настройка, едно влизане в бокса в този момент проваля до голяма степен квалификацията, настройката, извинете, стратегията на Злати Вучков, но това нещо е рискът на подхода към всяко едно състезание. Дали няма да се сблъскат пилотите с трафика, дали ще имат възможност да разгърнат своята стратегия, може би някоя друга грешка в този момент тежи на Злати Вучков, защото не успя да излезе преди трудният за изпреварване. В този момент Тодор Василев всичко ще опита Злати Вучков. Ние добре помним един техен спор в Гран-при на Белгия, далечната вече 2007 година, когато от лидерство на колоната Злати Вучков успя да извади своят съотборник Тодор Василев тогава за може би в този момент Злати Вучков трябва да опита атака от външната на страна на завоят 130-тер, защото следващата секция завой е с дясно разположен завой. Връщаме се в началото на колоната, където Станислав Стоянов е изпреварен от Диан Костадинов в този момент, може би. Грешка на TV Style ми подсказва разлика в колоната, но лидер на колоната според мен е Диан Костадинов, зад него е Станислав Стоянов, изключително интересна двойка в челото на колоната, както добре помним. Станислав Стоянов води с една точка в генералното класиране пред Диан Костадинов и Сашо Велев, който в тази надпревара няма да вземе участие или изобщо не взема участие. 39-то виколки до финала на надпреварата, лидер на колоната е Диан Костадинов, защо TV Style ми подсказва втора позиция за пилотът на F1, евента F1, ми е трудно да кажа. Междувременно Димитър Дулички е минал през бокса, Злати Вучков все така се мотае зад Тодор Василев. В този момент опитва отново атака на завоят 130-тер и отново по същия начин допусна да бъде изпреварен още на следващият завой. Казвам отново добре дошъл на Димитър Центелович. В този момент очевидно е, че отново го чувам на операторския пулт. 15-та обиколки вече минаха. Диан Костадинов води пред Димитър Тончев. Мартин Илчев е трети, Тодор Василев, Злати Вучков, Станислав Стоянов. След преминаване през бокса излиза на 6-та позиция. Димитър Дулички е 7-ми и Димитър Пашов 8-ми. Стратегията на Тодор Василев подсказва на мен, че с течение на времето неговото темпо ще става все по-бавно и по-бавно. В този момент Злати Вучков изпитва затруднение за това да го изпревари. Може би в този момент подсказвам някакси на всички, че може би трябва да предприеме атака от външната страна на завоят 130R. В този момент трябва да се позиционира добре за Тодор Василев на завоят Спун и да опита атака от външната страна на завоят 130R. Няколко поредни опита за атака в
от вътрешната страна не му носят никакъв успех, а може би трябва да се опита да се възползва от слипстрима на Тодор Василев в края на завоят 130 тар. Междувременно малко по-назад виждам борба на Станислав Стоянов с Димитър Дулички за шеста позиция. Тук също е изключително спорвано. От ключово значение за Станислав Стоянов е да изпревари Дулички в този момент, за да успее да разчита на победа в това състезание. Ян Костойнов остана на трасето си, води с 5 секунди пред Мартин Илчев. Тодор Василев и Злати Вучков са вече четвърти, трети и четвърти. Здраве отново, Ники, извинявам се за тестото, си имах малко ангажимент. Ангажименти имаме всички, наблюдаваме интересна борба. 37 уникалки до финала, на която предстоят, а в 16-та уникалка стратегиите се разгърнаха в пълната си сила. Дянко Станинов остава на пистата, стартира от 10-та позиция, но с много късен стоп повежда колоната. Мартин Илчев е зад него на 5 секунди, а Злати Влъчков с първо влизане в бокса в момента изпитва затруднение да изпревари Тодор Василев, който междувременно, по мое предположение, ще е с само един стоп на трасето. Станислав Стоянов и Злати и Димитър Дулички минаха през бокса, но Станислав излезе на позиция зад Димитър Дулички. В момента наблюдаваме тяхната борба. Борбата за трета позиция е изключително спорвана, както и тази за пета позиция. Интересни битки на пистата Сузука в първата половина от състезанието. Може би само грешка в този момент ще ни направи свидетели на изпреварване, защото аз не виждам как в продължение на няколко уикалки Злати Вучков ще успее да изпревари Тодор Василев в темпото, на което забелязвам изоставане от половин секунда спрямо темпото на Диан Костадинов и Мартин Илчев, които се движат малко по-напред от тях. Илья Стойков току-що направи според спорен на Сокса и за писта, обиколко при това направиха същото и Пашов и... В този момент Злати Вучков опитва атака на фибата, но по-късното му спиране отново му изигра лоша шега. Нека видим повторение от тази ситуация, но дали няма да опита нова атака в завоят Спун и малко по-късно в завоят 130-тер, нещо на което се нагледахме в предишните няколко обиколки в по-задната част от класирането. Да видим дали има по-интересни борби в 12-та позиция Тотев и Пашов и Илия Стойков продължават да се движат един за друг. Продължение на много колки, но най-после Пашов си отдъхна в този момент, след като Илия Стойков допусна грешка на фибата. В втори сектор, 11-ти завор и завоя Херпън. А Станислав Стоянов е точно до болидът на Димитър Дулички в този момент. Борбата за четвърта позиция също е също толкова позиционна, бих казал. Злати Вучков срещу Тодор Василев и Станислав Стоянов срещу Димитър Дулички. От това, което виждам, Злати има индикация за бокс. Ами може би това е най-подходящо за него, защото в момента очевидно губи темпо зад Тодор Василев. В този момент може би ще опита атака, но тя ще е напълно безмислена предвид на това, което видяхме в последните 10 обиколки. Нервите на Станислав Стоянов и на Златна Вучков са опънати до крайен предел в този момент. В предвид на непрекъснатите атаки, които правят и непрекъснатите неуспешни такива. Още една обиколка на трасето за Злати Вучков. Агресивната стратегия може би в този момент му се проваля. Както казах по-рано,
3 стопа за Вучков и Кабакчиев, а също така и за Дечев. В този момент най-необлагодетелстван в своето каране е Злати Вучков, който излезе за Тодор Василев, който вероятно ще направи само едно спиране в бокса. Малко по-назад Станислав Стоянов също търпи трудности за да притисне Димитър Долички. Така в временното класиране Диан Костадинов комфортно, бих казал, води пред Мартин Илчев с 5 секунди и 5 десети. Тодор Василев и Злати Вучков се движат болит до болит, а малко по-назад от тях са Станислав Стоянов и Мартин Илчев. За Станислав и Долички има битка между Павел Дечев и Димитър Тончев за позиция номер 7. Павел Дечев и Тончев в борба за 8-ма позиция, за 7-ма позиция, извинете, но както видяхме преди малко, изпреварванията тук не са никак лесни. Доста тясна е пистата Сузука, доста трудности виждаме сред участниците, но също така и доста чисти борби, липса на сблъсъци. Майсторско пилотиране от пилотите ни демонстрират и Златни Вучков, Тодор Василев, и Станислав Стоянов, и Димитър Тончев, както и малко по-назад. В този момент, видяхме грешка на Дечев и Тончев успява да го изпревари. Дечев прекуси напряко шиканите в края на обиколката. Мартин Илчев има наказание Голтро, може би заради превишен скорост в бокса. Дечев напусна пистата, грешка на в първи завой, отново останахме свидетели на това, а Злати Вучков е минал през бокса и излиза седми. На най-добра обиколка от Димитър Кабакчиев в този момент, но излиза зад Павел Дечев, който очевидно изпитва затруднения да задържи своя болид на трасето. Нещо се случи с карането на Павел Дечев в този момент. Ечем наказание. Тодор Василев междувременно излиза на втора позиция, трети Долички, четвърти Станислав Стоянов, чиято стратегия също тотално се обърка и 18 секунди 9 десети излезе той зад лидера в този момент. Като цяло това точно е неговото време, което трябваше да спечели с това си влизане по-малко в бокса. Злати Вучков все пак успя да излезе пред Димитър Кабакчиев. Темпото на Кабакчиев не успя да бъде толкова добро, колкото на него му се искаше, и забавянето на Злати Вучков зад Тодор Василев не му помогна да го изпревари. Както добре спомним, Кабакчиев беше на втора позиция преди минаването през бокса. Темпото на пилотите в последната обиколка. Диан Костадинов очевидно с лек болид в този момент, 1.32.9.6.9. Тодор Василев 1.33.4.6.8. Стабилно темпо, макар и с тежък болид за пилотът на Eventa F1 Team. Димитър Долички трети с също добро темпо. Станислав Стоянов на по-малко от секунда зад Димитър Долички. Кабакчиев и Злати Вучков са доста близо един за друг. Ючев излезе 8 след наказанието. Всеки девети. Пред Ючев очевидно допусна грешка при преминаването през бокса. Единствените наказания, които модът на BGF1 налага, са грешка при стартирането, така нареченото по-ранно тръгване, и разбира се превишаване скоростта на бокса. В бокса надявам се в следващата година малко повече наказания да налага играта. Съответно да ни стане по-интересно да наблюдаваме надпревари с излизания на сейфти кар, наказания за
пресичане на пистата, наказания за сблъсъци. Нещо, което, доколкото съм запознат, са направили от Codemasters с тяхната нова игра Формула 1. Временното класиране, 22-а обиколка, Тодор Василев повежда след като Диан Костадинов мина през бокса. Най-после Станислав Стянов е втори, Диан Костадинов трети на 15 секунди. Изостава той Димитър Тончев четвърти, Злати Влъчков пети, като дистанцията между него и Тончев е по-малко от 2 секунди. Димитър Кабакчев шести, Павел Лечев седми, Мартин Илчев осми. В този момент Тодор Василев повежда колоната и със свой единствен стоп дали няма надежди да се класира на подиума. Или нещо повече. Станислав Стоянов в този момент на втора позиция, но видяхме какви затруднения имаше той да изпревари Димитър Дулички, а също така и затрудненията, които изпитваше Злати Вучков да изпревари Тодор Василев. Тодор Василев в бокса в този момент. Колоната повежда Димитър Дулички. Колоната повежда Димитър Дулички. Станислав Стоянов си загуби темпо. Притискаше го доста силно преди няколко обиколки, но в този момент сякаш е малко по-назад. Загуби темпо, а Павел Дечев отново с най-бърза обиколка в този момент. Макар че това не му върши кой знае каква работа, в предвид грешките от негова страна, които наблюдавахме преди две обиколки, допусна да бъде изпреварен от Димитър Тончев. А борбата за четвърта позиция в момента става изключително успорена, след като Злати Влъчков успя да достигне до Димитър Тончев. И да видим дали поне тук ще успее да изпревари. Успя с чудесна маневра преди завоя с пул на Злати Влъчков да вземе предимство и да успее да не загуби темпо зад по-бавния очевидно Димитър Тончев в този момент. Да видим дали няма да опита контратака в завоя 130-р. Димитър Тончев не, дистанцията между него и Злати Влъчков е повече от половин секунда. А малко по-назад в борбата за 6-та позиция Тодор Василев защитава своята позиция от Димитър Кабакчиев. Чудесна защита от Тодор Василев принуди Димитър Кабакчиев да допусне грешка на шиканите в края на обиколката. И дори да бъде изпреварен от Димитър Кабакчиев, дори беше изпреварен от Павел Дечев. Какво е класирането в този момент? Станислав Стоянов побежда, след като и Димитър Дулички минава през бокса. Диан Костадинов втори на 3 секунди дистанция от Станислав Стоянов. Това, което се надяваше Станислав на по-добро темпо, а може би е променил своята стратегия на много късен втори стоп. Станислав Стоянов. Не, по-скоро синхронизацията на Дулички не го показва в момента като първи, защото той е през Станислав. Да, Стиви Стелов в момента ме заблуждава. Да се надяваме, че Димитър Дулички ще успее да завърши най-после едно състезание, за да направи интригата в генералното класиране още по-оспорвана. Нека да видим какво се случва в по-задната част от колоната. Димитър Тончев притиска Злати Влъчков, а малко по-назад Димитър Кабакчиев е доста близо зад Павел Дечев. Борбата за шеста позиция е много оспорвана. Да видим. Да видим Павел Дечев и борбата му с Тодор Василев в този момент. Димитър Кабакчиев с своето второ влизане, но заедно с него влиза и Павел Дечев. Удар на входа на бокса. Дали няма паднали крила? Точно така. Павел Дечев може би спря твърде рано.
Димитър Калъчиев загуби своето крило. Като цяло това означава загуба на време в бокса. Поне 15 секунди ще бъде забавен Димитър Калъчиев в този момент, който ще позволи на Павел Дечев да го изпревари. Малко по-рано влезе Павел Дечев в бокса. Нека не можахме да видим повторение от тази ситуация, но Павел Дечев влезе в бокса малко по-бавно, отколкото Калъчиев очакваше от цялото това нещо. Двигателят на Калъчиев в момента леко е прегрял, да се надяваме, че ще успее да издържи в следващите няколко завоя и да се охлади, защото, както добре знаем, дългия престой в бокса коства прегряване на двигателите, а Калъчиев на всичко отгоре загуби и темпо, загуби и време. Видяхте колко далеч излезе зад Павел Дечев. Злати Вълчков е четвърти зад Диан Костадинов, но дългото забавяне зад Тодор Василев в момента се казва думата с повече от 19 секунди е изостанал той от третата позиция. Пилотите, които избират своята стратегия, трябва много добре да премислят нещата, не само от гледна точка на това доколко ще загубят темпо с един по-късен стоп, а доколко една агресивна стратегия няма да бъде провалена от по-бавен пилот. Видим отново. Димитър Дулички все още не е влизал в бокса. Очевидно. Трябваше да направя връзка с Димитър Калъчиев, Димитър Центелович, откъдето като цяло може би казвам довиждане на нашите зрители, защото играта може би блокира в този момент.